Европейското законодателство за хуманното отношение към животните се нуждае от подобрение и еднакво прилагане във всички държави. За това настояват своя резолюция депутатите от Аграрната комисия в Европарламента. В документа те изтъкват, че сегашните правила за хуманно отношение, предвидени за производство на храна, все още не са станали част от законодателството на някои странни членки. Освен това, тези предписания изостават спрямо научните достижения и се отнасят само за определени животни. За това депутатите искат реформи в законодателството и Вила, които да въжат както за фермерите, така и за потребителите. Стопаните трябва да имат достатъчно време и да получат адекватна финансова подкрепа, за да се адаптират към нови изисквания и да могат да инвестират в по-добри условия за своите животни, се казва още в резолюцията. Реформата на законодателството трябва да отчита доходите на фермерите и тяхната конкурентно способност на международните пазари, смятат народните представители. Членовете на Аграрната комисия приветстват Европейската гражданска инициатива за прекратяване на клетъчното отглеждане и на настояват да се въведе забрана за клетки за кокошки носачки. Резолюцията трябва да бъде гласувана и в пленарната зала, което вероятно ще се случи по време на декемврийската сесия на Европарламента.